така го изпя, че всички детелини увяхнаха. Детелини! Такова чувство е те, че чак е в излишък. Продължаваме с артистичните изяви на Фънки. Стани. А това ми е мечтата, между другото. Да танцуваш балет? Да, да бъда балерина. Балерина, не балет. Чакай само да не бъдем частите. Ето я пачката. Така, слагаш. Ще пуснем сега. Чакай сега, има още. Ама има ли подходящо осветление? Сега готови сме за музиката вече. Сега вече очакваме музиката, нали? Ама нямам коранка. Нищо. Жълте пасе. Какво изящество, какво чувство за лекота, какъв финес. Като пеперутка. Пеперутка е само по-леко с подскоците, да не влезем в мазето. Страхотна балерина. И според мен за партньор най-би му подхождал Милен Димитров от Music Idol по BTV.